Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Life Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И днес от 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, като това е последно за тази година. Така че не го пропускайте, ей! А сега да видим какво ще направим днес. Първо, трябва да ям, защото съм гладен. Второ, защо държа в раницата си тази щайга? Или касетка, там каквото е. Няма значение. Така, първото нещо, което ще направим, разбира се, е да ровим по кофите. Охо, намерихме джанта. Така. Половината ни мотивация замина. По принцип, аз мога да си отключа ето това за 150 долара, което ще забави свалянето на мотивацията, когато ровя по кофите. Само че не ми се дават излишни пари в момента. Добре, изгубихме си цялата мотивация. Имаме 4 неща и това, което трябва да направя сега, е да си изкъпя и да отида да ги продам. Като се надявам господин Руснак да ми даде доста пари. Не очаквам повече от 40 долара. Но да видим. Здравейте, господине! Носа ви малко бокуци. 50. Окей, 54. Идеално. Имам 113 кеш. Тези нарочно не ги вкарам в банката. За да не стане нещо, ако някой ме хакне. Така. И това, което имах на идея днес, е да си подобрим компютъра още повече. Я да видим. Имаме общо 1500 долара. Ако ги разделим на 3 части, ще станат по 500. По този начин ще мога да поръчам доста добри части. Добре, нека видим обаче какви могат да бъдат те. Последният път купихме видеокарта. Имаме и още един хард диск. Така че, охо, конзоли, джойстици, VR, телевизори. Охо, не, първо обаче трябва да подобрим компютъра. Така, нека видим дъното. Имаме дъно за 550, което е с 3 звезди. Нека си направим целият компютър с 3 звезди. Сега да смятаме цялата сума. 550 за дъно. След което за RAM. Охо, 1200. Това са 8 гигабайта. Не. Това ще ни дойде много скъпо. Да пробваме тази за 750. Да я добавим. Така сумата ще стане 1300. И процесор още 550 ще станат 1850 долара. Така. Трябват ни още 300 и малко. Всъщност 200 и малко. Я да видим как върви криптовалутата. И всъщност, ако я изтегля нея, мисля, че ще успея да си ги взема. Аз не помня последния път дърпах ли, не дърпах ли. Сега ще видим. Имаме 0,066. И в момента е доста висок биткоин, над 8000. Ето сега е момента да ги изтегля. 500 долара щях да спечеля. Ако ги бях изтеглил. Мале, бързо, бързо. XTDY. Чайте, че ако сега ме хакнат, ще изгубя супер много пари. Добре. Директно продавам всичко. Биткоина е супер висок в момента. 1800 долара. Бре. Плюс моите. Всъщност дори ще мога да купя нещо по-хубаво. 2100. Така. Тъй като дори сега да поръчам частите, те ще дойдат утре. Тъй че нека си поръчаме ядане и да пуснем един стрим, от който ще изкараме още пари, ще изтегля всичко от YouTube и тогава ще поръчам частите. Да видим какво имам в хладилника. Мисля, че само храна за енергия ми трябва. Да, тук имам обикновена храна. Ето. Така. Ето всъщност тази храна пълни достатъчно и енергия и другото. Има ли някакви други такива енергийни? О, браунита. Само че те са много скъпи, обаче са много вкусни. Добре, да поръчаме 3 енергийни и 3 обикновени. Ето така, 37 долара.
Между другото, последният път, когато пуснах стрим, имах 500 вилъра тук и супер много донейти. Така че надявам се и сега да бъде така. Сейв стрим всичко, това пускаме. Стима. Ще цъкаме CS, защото другите игри са отвратителни. И най-вероятно на другия ден, който ще стане след малко, ще си купя и някоя нова. Освен това забелязах, че има огромно значение какви заглавия слагам на стрима. Пробвах едно на български, и така на майтап. И се оказа, че имах 29 гледащи, което беше отвратително. Имам твърде много предмети в себе си, моля. Аха, ясно. Добре, това енергийното ще си го запазя в себе си. Останалите ги вкарвам. Така, вкарвам го това тук. Когато пиша цялото заглавие на ядата, май има най-много гледания, не съм сигурен. Охо, дори ще ми платят утре. $457 трябва да очаквам. Въй, това са много. В този начин даже мога да си купя и по-хубаво нещо. И освен да изчакаме за един от предметите. Сега ще видим. За да купим по-хубаво. Така. Пускаме да търси игра. През това време ставам. И си приготвям това за ядене. Всъщност директно го ям. Нека отида до туалетната, че ми се ходи. И то ми се махна от ръката. Абе, то енергията май... аз го изядох. О-оу. Кога стана той? Нямам никаква идея, няма значение. Така, всичко е пуснато. Окей. Започваме стрима. Скрий се, покрий се. Терористи. Взимаме този пистолет. И отиваме да ги къртим. Мале, след този стрим, колко яки неща ще купим. Направо нямам търпение. Хедшот. Падай бе! Добре, един долу. Хм. 58 гледащи. Този падна и аз паднах. 74, 75, 79. Да, заглавието като гледам оказва най-голямо влияние. И играта. Най-много май се гледа FIFA, само че тя е направо отвратителна за игра. И като цяло тези новите игри, които пуснаха. Затова, след този стрим, ще купим още една игра. Стига де, как загубихме? О, не. Когато играх извън клип, само печелех, пуснах клип, пуснах стрим и започнах да губя. Няма що. Охо. Мале, там са трима. Там са трима. Агиращите паднаха. Не, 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 не. Я дайте да сменим на FIFA. Сменяме заглавието по време на стрим. Това не знам дали ще сработи. Надявам се да качи вилърите. Аз не мога да разбера защо са направили CS-а толкова труден на горните ранкове. Вижте как гледащите скочиха! То всъщност се продължава матча, който играех преди... и то не знам преди колко време. Удариха греда, маля, аз тука бия 4 на 1. Добре, интересно. Вратарят не мога да го мръдна. Не мога да си мръдна вратаря! Празна врата! Какво става? 230 човека, вижте как скочиха! А вратарят ми не мърда! Добре, аут! Къде изпратиха топката? Майчице мила! Тази игра е толкова счупена! Няма да коментирам. Така, взимам топката. И сега ще отбележа може би 5-ти гол. Вилорите обаче... пак не са кой знае колко. Това е защото не започнах с тази игра. Всъщност 240 са в момента. Стрелям и това трябва да бъде 5-ти гол. Изи, 5 на 1. О, видях донейто $25. Това е много добре. Нещо системата за гледания се прецака. Имаме 1191 последователя. А вратарът ми отново не е на вратата си. Той буквално влезе във вратата. Какво стана? Най-вероятно, защото съм изключил играта и няма довърших и сега е бъгнала. Аз тука голове вкарвам, те не гледат хората. О, града! Втори опит!
6 на 2. Изи пизи. Последователите се качват, ама нищо друго. Чайте, енергията ми е жива, окей. Да си прочита коментарите. Между другото, разбрах, че мога и да банвам, ако искам. Благодаря ти, че не си като другите стримари. Какъв комплимент само. Преди някой стримър да стане по-известен, всеки казва, о, ти си различен, о, такова, о, на... Кво стана? И получихме донейшн. Добре, 7-ми гол, тези направо ги разбих. Та бях тръгнал да казвам, че всеки казва, о, ти не си като другите стримъри и това, когато не си чак толкова известен. Но като събереш малко популярност и вече не смогваш с нещата и всеки казва, о, ти си като другите, нищо не правиш, абсолютно нищо. Аз за това се старая да си чета абсолютно всеки коментар и да отговарям възможно най-често. Нещата се предсакаха, а то съм си изключил приложението без да искам. То сега стрима ще спре всъщност. Имам 5% енергия, 4 вече. Айде спря. Аз мача мога дори да го гледам отдалеч вече, семи е тая. Водя с 7 на 4. За 4 минути няма как да ми вкара 3 гола. Всъщност има вратара ми, не е на вратата. Опа! Какво стана? Човека ми заспа и се събудих на другия ден. Ясно! И не успях да поръчам. Оооо, това е много гадно. Еми този ден ще го скипнем тогава. Така, прехвърляме тук всичко. 2000. Би трябвало сега да са ми... Чакайте бе, защо не са ми платили? Нали се очакваше 400 долара? Кво стана? Играта май се щупи. Да. Ще ми платят утре. И... Последователите ми изчезнаха. О, не. Еми, добре. Да го сметнем с 400 долара отгоре. Аз имам 2000. Абе, кажете го, че имам 2400, така. Ай, сега ще скараме бързи пари. И сме ние. Тим да ровя по кофите. Абе, едно почти 3000 сигурно ще ги изкарам. Така, само два предмета, това не е добре. Рампа мета беше най-скъпа обаче. Можем да вземем... Тези нините обаче са по-скъпи. Охо, да. Можем да вземем ето този, който е с 850 и е с 4 звезди. Ето така. След което да отидем тук на даната. И да изберем... Ако взема това, ще стане към 1700. Но това е едно от най-добрите. Да, всъщност има само едно единствено по-добро от него. Ето това, което е 1000 долара. Така че ще взема това от 1000, тъй като няма смисъл за буквално 100 долара да взема другото. Ще ги изкарам парите за другите части. Така цялата стойност става 1874. След което за рампа мета ще ми останат 600 долара. И реално сега като пусна един стрим, тия 750 би трябвало да ги изкарам. Надявам се. Чайте да пусна и копачката. Ако биткоина не е паднал, ще изкарам и оттам пари. Само не знам защо CS-а не иска да се гледа. А ние трябва игра да купим, абе... Не се знае дали ще ми стигнат парите. Коя игра да купим? Cyberpunk. Айде нея, ще я вземем. 85 гигабайта. В дето трябва да я пусна за тегляне. Готово. 97 долара имам вече. Сега като поръчам и храна, парите си заминават. Даже най-вероятно другия път ще купуваме RAM памет. Така, тъй като играта няма да се свали скоро, се налага да легна, защото много стана 8 сутринта и денят ще се пецака и няма да ми дойдат предметите.
Така, я да видим, имаме ли доставка. What? Какво беше това? Мале. Викам си, какво стана с това дъно или процесор? Защо е толкова голямо? И ясно. Илюзията с кашоните. Така. Играта все още тегли. И не съм сигурен дали ако не съм на компютъра ще продължи. Но да се надяваме. Така. Сега съм гладен. Ям две ето такива. Набързо. Туалетна. Отивам да ровя по кофите. Имам три празни слота. Да избиеме някой лев. Би трябвало сега да са ми превели парите. Я да видим. Точно така. Имам цели $764. Аз директно мога да си поръчам всъщност... Какво беше? Рампа мета. Но тъй като ще се наложи да остана още ако го направя, затова ще го направим другия път. Така... И най-вероятно следващото умение, което ще отключа, е да имам втори компютър. По този начин мога да го оставя да фарми биткоин. И да изкараме някой лев допълнително. Сега нека се изкъпем и да отидем да продадем двете неща, които открихме в кофите. Мале, чакайте да не продам тези неща случайно, че ще стане много лошо. Плюс част от тези части сега мога да ги продам, но по-скоро не ще ги пазя за другия компютър директно, защото едното все пак е дъно. 63 гигабайта, окей. Нека влезем в интернет и да поработя малко там. О, виждам му края, не мога да повярвам. Директно трябва да изгася компютъра сега. Хайде, хайде. Добре, браво, чудно. Добре, гасим и бъркаме. Така, това се маха. Сокетите обаче не знам дали ще съвпаднат. А, добре, съвпаднаха. Това изобщо не го погледнах. Опа. Добре, няма значение. Пускаме компютъра. Старите части ще ги вкарам в багажника на колата. Ето така. Тези са интелски с сокет AM4. Така, играта, заглавието на играта си е останало. Само, о, то всъщност всичко е тука. Окей, супер. Я да видим сега как ще върви тази игра. И дали ще се хареса от хората. И дали компютърът ще бъде по-бърз. Така, включваме майнера. Охо! Вижте с каква скорост вече копае. Скочи рязко. Супер, супер, копай там. Цъкаме старт, зарежда и пускаме стрим. Всъщност, да, енергията е на макс, с една дума. И така, пускаме стрима, да се надяваме, че хората ще се скъсат да донейтват. Тази игра е 3D и трябва да се бия. Ха! Удри! Удри по стареца! То сте умираме! Трябва да се регенерирам сега. Люл. Трайхард. 55 гиращи. RTX On. Тук мога ли да вляза? Не. Имаме донейт само 77 гледащи. Мога да тичам. Това мога да го взема. Чакайте, дори не прочетох какво отговорих. Те защо не умират, бе? Ей, животни! Добре, умря. Какво точно трябва да стане, за да се регенерирам? Те ще идват на лейвове. Нещо не разбирам. Къде трябва да отида, за да си напълня крафта? Имам само два бутона. А, тук има нещо. Това кръв ли е? Не, енергия. Интересно. О! Края съм мъртъв, края съм мъртъв. Тук дойде някакъв от Междузвездни войни човек. Много странна игра са направили. Тези неща тук нямам идея какви са. Имам два донейта. Ага, не са два, чакайте малко. То така повече са. Добре, аз съм с...
някаква тъпа пръчка, дето трябва да ги ударя по 100 пъти. Защо си станах от компютъра, ако не е тайна? Мога да клякам. Това сега го разбирам. Какви други бутони имам? Аз ви казвам, друго освен FIFA хората не гледат, не знам защо. А! Я, ако залегна, май не ме цели. То не се знае какво се случва. И то залегна. Абе, старец, я ставай. Изпари си изведнъж. 29 енергия. Само знам, че компютърът ми е доста по-добре. Върви ми с 38 FPS, което е супер. И тази Cyberpunk наистина си е чист пранк. Единственото, което не ми харесва на Streamer Life Simulator играта е, че вътре игрите са траш. CS-а е единствената добра, но не я гледат. А този ми е брат и трябва да го убия. И как мога сега да се регенерирам? Никой не знае. Никъде не са написали. Гледат 94 човека. И аз не знам какво се случва. Направо страхотно. И за това ли чаках толкова време? За да игра игра, в която дори не можеш да се регенерираш. Оле на майко. Ай, там има нещо голямо. Стримът спря. О, не, джедая! Помощ! Скачай! Стигни до това, стигни! Кво е той? Къщичка! Къщичка, остави ме, моля ти се! Помощ! Не, остави ме! То ще ме лан шотне. Зарегни! Ерип. Няма да коментирам. Това беше, може би, най-тъпата игра, която съм играл. Дори онази с топченцето беше по-интересна. Тия пари нека стоят тук. А с нашата тежка копачка, искам да видя колко пари съм изкарал преди да приключа. Че нещо се ядосах. Искам да ми напишете долу в коментарите коя игра да купя. Защото наистина, освен CS, май всички са просто ужасни. 0,14. Добре. Тръгнало е май да пада обаче. Ох, точно сега ли? Това е много напрягащо. Имам две енергия, май ще заспя на компютър отново. WCBR. WCBR. Давайте бързо да лягам, че играта няма да ми се запази и не знам какво ще правя. Няма да го продавам сега. Живи и здрави. Гася компютъра и си лягам. И другото лошо е, че ще приключвам до тук с клипа, така че надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!